купаци първото червено яйце. Виждаш ли го? А, то получервено, но това е положението. Е, тук ще стане по-така. Виж, това па зелено паци, виждаш ли го? Да, я. Да, да. Няма така. Значи аз приближавам близък план, да. А, после ще ги гледаш. Да. Сядаме отдалечено, сближаване. Идеални па. Няма за имейте, ма снимай с това дефа на червеното. Е, там ми е GSM. Само да ма снимаш с червеното и приключваме. И съм ти скрил. Паци ли прави клип? А, това е ти паци. Денка, айде, Денка. Айде така ти си, елава моите момиче ти, ела. Я напред на Денка така. Пръсто, че усата влезе. Усата влезе. Знам, тати, знам. Айде, Денка. Айде, Денка. Айде, Денка. Опа. Там се да плаче, отпусне цвете. Снимай ли? Не. Паци, прави клип. Нещо не се получава червено. Много добре си. Не, какво ти кажа? Усите надушиха нещо, не знам аз. О, тук сега взимай спречка за ушите, зад очи и от една буя, яй дай там. Взимай ръкавиците, слагай. И взимаш от сухата буя и си играеш. Душ, яй дай там сухата буя.